Офроуд неделя, мотоклуб, Нюмахълс. Всякакви машини има тук. Танка, чакаме да дойде там, да къса предната гума на танка. След малко идва. Киево каля, къде има 10, над 10 тона злато, там, Киево каля, къде е горе? Там е Киево каля, Има над 10 тона злато, нали така беше? Ащо злато. Его участника, Офроуд Калник. Офроуд Калник. Бингософт. Бингософт! Офроуд Калник, дай Бингософт. Най-новите номера, Пазарджик, Кат Пазарджик. Най-новите крос номера. Видео. Пистака с кросовете на тарана. Ето пистака с Джо пилота и каска има. Всичко. Ето пистака дига 220. На черен път. Много да,